игра от OZONBG и участвай в томбовата ни за чисто нов Sony PlayStation 4, SuperYak геймърски монитор или ваучер за пазаруване. Всеки месец теглим по 3 печеливши. Онлайн. Получаваш повече. А така, сватба! Аз съм най-отзад. Браво, Златти! Аз съм най-отпред за сега. Вие сте винаги си невероятен. Аз съм точно зад Васе, май. Да. Let's do this! Let's do this! Назад, директно. Ай, тука рамп има ли, Милянка? Не знам. Леле, изтепа се! Айде, на първа позиция, кой е смешница? О, ес. Чакайте, че аз тука нещо закъсах лекичко. Аз съм на четвърта. Да, този не ми се телепортира, да кажем. А, да. Опа, ако си трябва да ме бутнем, опадна. Аз съм Злати, точно за теб, аз съм на трето. Аз съм на трето! Мале, ние сме на първите три места. Браво, бе, машинки. И аз вече съм на първа позиция. Да, ти ме бутна. Е, не съм те бутнал, човек. Мерси, бе, Васе, бе! Ама мръдни, бе! Ева ти глупако, бутай, а така, бе. Бутайте се, бутайте се. Ама аз леко те пипнах. А, да, колко да ме засилиш от стена. Ох, Илянка! Чакай ме, Илянка! И аз се ударих там. Ох, защо трафик е включен, за бога, какво съм направил аз? Леле, аз не виждам нищо. Ох. А, да. Бъкзитно. Е, настигнах тебе. Разкарай се! Мерси, Илане, мерси. No problem, no problem. Първо място! Факърс! Съм много дебил обаче. Бъде, но ти се опитаваме. Избуташ се и се връща. Айде! О, крадеца много ми се телепортира, не знам какво прави тоя човек. А мен е така. Иляне, това вече е безобразие за втори път. Не съм те бутала. А, да. Човек, не съм тебе. Безобразие било. Ти сега се опита. Аз съм на втора позиция. Фак! Забих се като бастун! Човек, забих се като бастун в това! Аз не видях, че има рампа! Уи, what the fuck, ударих се от това! Айде! Айде, браво, Злати, аз съм на трето място! Аз дигни, майко, мило, Илянката е на първа позиция. Дай му, дай му, дай му, аз не го видях това! Иначе, жара си запаза преднината. Леле, какво правите, бе? Мале, как му дарихте с това? Не виждам! Къде отиде, бе, човек? Не! Тъпо на паса, тъпо на паса, спряме! Аз ли, бе? Аз съм далечен, човек. Аз съм зад, назад, аз съм на четвърта позиция. Тъпото на паса ме спря ски много. Ох, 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 а, ох, да. Ох, ох. От тези си мога да завивам. Браво на мене, браво, ебала, браво, пич. Браво, бе, браво, бе, Иляне! Пази се! Напиша се в тълба, като някой дебил точно. Не, бе! Бастун! Какво направихте, бе? Пак от тези релси ме побъркват направо. Мене е така. Не! Мале! Базе, защо си включил трафика, бе, човек? Не знам и аз. Толкова не си добре с трафик, човек. Ето. Завиват. Състезанието един път паднеш и край. Аж кога че му стигнеш. Не! Къде го той? Къв е той? Къв? Мале, човек, ще го убия! Той нарочно ме бутнава в тъпата кола. Оооо! Шогото и Жан преди ме бутна няколко пъти и устена. Да! Ти ме засили. Се хазарт. А? Портира ли ти се хазарт? Да, постоянно. Ела така. Ох! Мале, пак ще да се праса в някаква таратайка. Шеста позиция. Бутнете се там, бе, човек. Бутнете се, бе. Бутнете се, бе. Да, Леле! Yes, yes! Трето място! Уа! Уа! На втора позиция, бе, гей. Дайте да ви питам. Злати! Настигам те! Какво? Ей, Васе! Усени път, ако пуснеш трафика направо, ще убия, бе. Мене трафика ме спаси. Мене трафика ме претъка.
девета позиция. Не, Злати, чакай ме. Добре, трето място, биче, са. Поне, какво ме пусна, поне, поне бях в топ 3, поне съм в топ 3. Да не кажа като ще какво. Ще я правим. Да, да, what the fuck? Ево, ево. Nailed it! Nailed it и влака минава, просто. Влака минава и ОМГ, бе. ОМГ, китайска глупост, капала. Браво, бе, кой го направи толкова интересно с сцената, бе. Ще трябва да се прави тук сега? Мале, нямам никаква идея на къде трябва да ходя. Ай, пичове, къде тъпя чекпоинт, бе? О, сериозно ли е чак там, бе? Как си ти от там, бе, човече? Аз съм на 21-а позиция. Аз съм 10-та. Аз съм на 4-та. Ама то няма значение, човек. Добре, вече съм на 4-та истинска, реал. А това под моста казва едно дете. О-о. Я съм бом. Оооо, ееа, бич, взех го! Ние, аз като не съм скъснам, как да го скочим и кажа? Второ място! Да, верно, аз не мога също да го вземем. Браво, бе, вас. А къде чек... Ай, то става мазало просто, просто е мазало, просто няма... Дери, те го и лякате да чукам от го. Не, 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 газ, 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 газ. Оооо, да! Злати, аз го взех. И съм на 9-та позиция, смятай. А, да. Вие как да мина от тук, бе? Че и пара можех да го взема. Един вика. А, бе, какво става тук, бе? Как да мина от тук? Аз не мога да разбера къде трябва да се ходи. Holy fuck. Аз си гледам в стрима, Васе. Човек, този как така го прави, бе? Ох, най-накрая! Много сме позиция излязох аз. Добре, моят мотор, защо така не иска да на? Еа! Еа, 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 а така. Какво тука, каза пичене, те разбрах. А, моторчето не иска да кара. Злати май напуста разговора. Знам. Абе, Иляна е сара, къде бе? Човек, по една стена трябва да караме нагоре. Как да караме по тази стена? Е, по твата да трябва. Аз се управях, слушалки. Знаеш как ми се прецеках? Нещо от самата. Ооо! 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 Бич! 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 Аз съм крал на това! Айде! Второ място за мене! Точно не мога да се засили. Уху! Да! Бич, оу да. Така се мога! По дяволите! What the fuck? О! Oh! What? What? Леле, мале! Това изобщо не разбрах как го направих! Човек, после ти ще видиш на там какво е! Това не знам как го направих! Просто... Аз си гледам стрима, аз си гледам стрима. Аба, гре, аз не разбрах какво направих на това. Добре бе, защо ме буташ бе? Век, от края ли се зацели? Е да бе, от края много яснота. От началото... Човек, моят мотор изобщо не иска да отиде нагоре. Ти не знам как си го минал. Не, явно спри! Ти е по-мощна мотора. Паднах от чекпойнта. Защото аз... Минавам абсолютно всичко и накрая падам като пълен ретард. Защо? Защо не мога да направя финала? Оти слаб. След две минути писна ми вече. Направо ми омразна. То при мен аз какво става? 50 мотори, аз как да скоча? Е, тъпи ми мотор. Yes, бе! Yes, бе! Най-накрая, бе! Не, бе, къпи нищо гони, бе. И сега на къде? А, как да стигна до там, бе?
Oh my god. Това! Не, палатката! Айде чекпоинтчето! А така! А така, остава ти още 50 чекпоинт. Еее, бич! Не мога минеш. Я тихо, я тихо, че аз съм вече на 11-ти чекпоинт. От колко? От 19. Само ти кажа, че аз съм на второ място. Само ти кажа, че аз съм на... Ох, аз съм пълен ретард. Какво е там да съм на първо място сам? Добре, тук не може ли някакъв трик да... О, да! И това минах. Много да личи просто от планината. То трик нещо не ми се получи. 99 човека са ми на мене. Ай! Най-накрая ми се получи. Ох, чакайте, че тук е опасно. О, да! О-оу, сега трябва да се кача там ли бе? Мале! Мале! Благодаря ти много. Благодаря ти много, GTA. Не го оцелих, браво. Rockstar, найс. Уу! Да, взех чекпоинта! Взех чекпоинта, факъм! Аааа! Току-що. Браво. Не, това просто няма... На Макс, е, крадец. Браво. Добре, как някой убие ме... Уу! И пак се забих. Бай-бай, бро. Значи аз съм на 15-ти чекпоинт. Добре, еди ми попречи, човек. Бях да се кача сигурно. А, да, така че кажеш. А гледай малко, като не вярваш. О-оу! А тука как е възможно сега? Ето! Витото го направи! И аз го направих обаче! Преследването е тотално! Айде, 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 айде! Бързо, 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 бързо! Два сега загубиш. Ей, идиот! Загубили вас. Злати, аз ще накъде съм тръгнал. Окей. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Копа под вече. Злати, знаеш защо отивам към чилят? Защо? За да скоча с мотора. Как сега, ма човек, получаваше се. Не се е бал. Е, сега ти имам да го направим. Айде, финиш, дай, бичес! Yes, бе! Yes, бе! Yes, финиширах, бе, кучки, бе!